караме българския рали шампионат. Тази година конкуренцията ще бъде сериозна, защото стана ясно, че Пламен Стайков ще кара, Боби Григоров също сигурно ще кара. Тоест, ще бъдем повече коли в класа, което е чудесно, но ние продължаваме да залагаме на развитие, на трупане на опит. Все още ни е рано да се бориме с Стайков. Но пък по-силният шампионат е една по-добра мотивация и за нас. Да, в името Рали България, да. Защо участваме, това ще е първото. Залагаме сериозно предимно на физическа подготовка до април месец, когато ще ходим на изследвания. Да видим как се движим, дали сме достатъчно подготвени. Митко каза, че ще ни спре от състезания, ако не сме. Така че работим усилено над физическата подготовка. И ще се опитаме да караме и някое, дай Боже, да има възможност Макадамово рали. Марко, гледай тук.